И здравейте, витаминчета! Аз съм Витамин и днес ще играем Майнкрафт VBOX Survival. Това ще бъде първи епизод. Да, нека да креатнем урода и да оцеляваме. Профила съм си го направил днес. Да. Това е първия клип. И се надявам да ви хареса и да се наслаждавате не само на този клип, но и на останалите клипове, които ще ги качвам някой ден. Нека да видим. Спауна ни, поне да беше досел някъде. Лак, бе, лак. Добре, сега ще изчакаме малко. Така оправи ни се лага. Нека да вземем Taking Inventory-то. Така. Който иска да играе с мен Майнкрафт в някой сървър, аз мога да хостна или просто на един мой приятел сървъра да играем. Скайпа ми ще го има долу в описанието. И да, съжалявам ако лаги. Но, какво да правя? 7, преработваме това. Опа. Нека да го щупим това. Като за начало ще си крафтнем една кирка. И един меч. Доста моменти взехме. Айде една обрадва, няма да навреди. Така, вече имаме и брадва. Сега като за начало ще събереме дърво. Няма да си правя къща. Ще си направя шелтър. Първата вечер в Майнкрафт препоръчвам ви да си направите шелтър. Да не си правите някакви такива къщи или други глупости. Така че първоначално препоръчвам ви направете си шелтър. Това е моят съвет. Само там имаше прасе. Да, ето го. Да отида да го убия. Прасета даже. Не прасе. Ще е много приятно ако намерим село. Да, играя с Texture Pack. Линк към Texture Pack ще е в описанието. Разбира се, ако не забравя да го сложа. Което е доста вероятно. Да убием и малко крави за малко уедър. Така. И храна, разбира се. Не само за уедър. Омага, как се разпръсква тая кожа. Още една кожи съм събрал за едни бутуши. Но явно няма да ни дадат още кожа. После ще съберем и кабелстоун. Както вече казах, ще бъде много хубаво ако намерим някъде село. И ето там има още кравички. Пет. Браво. Пък ако събера за chest plate, което мисля, че костваше 8. Такова. 8 кожа. Не знам дали беше така, но имам доста пържоли. Имам sugar cane. Ето тук някъде мисля се заселя. Или пък в някое... Предпочитам в някое по-голямо хълмче да се заселя. За да мога направо на къща да си го направя. Нещо такова яко. В смисъл... И с 100% вече ще изкараме за един chestplate, да.
Вече имаме точно за един чест плейт, мисля. Да. Правилно. Защото честплейта просто да получи армори, затова него първо си го направих. Да. Ще търсим за село, пък ако не намерим... Няма значение. Ага, лаги. Извинявам се, нали, че видеята ще ми бъдат кратки, по 10 минути, но просто имам с Бандикам и Майнкрафта лаги. Та няма снимам само на Майнкрафт, ще снимам също и на така. На League of Legends, може би, ако няма да ми лаги прекалено много, ще ми лаги, така че няма. И на други игри, няма да е само Майнкрафт, ще има CS и други глупости. Така че, да. Тук ще съберем каблстонче малко. Сега да крафтнем тук за желязото една каблстон кирка и една печка. Омага едно каблстон. Съжалявам за лага. Отново, но компютъра не ми е кой знае колко стабилен. Да, също може да си има на Kestal Miners. Това е една доста хубава игричка. Survival. Подобно е на Майнкрафт, защото пак е квадрат. Тук има кол, който ще си го вземем. Кол. Може би и повече, но са не ми се занимава много. Ето това хълмче е доста приятно. В Брезовата гора. Извън нея, де. Но е до езеро, което ме радва. Не знам защо. Само овце не намерихме. И как ще преспиме, не знам. Явно няма сме в това хълмче. Не сме намерили овце още. Трябва ми 3 вълна само, бе. Пълно с крави, ама не и с овце, и аз се набутах някъде. Гледай, никъде овце няма, бе. Ес, овце. Ес, боже, благодаря ти, боже. Вече си намерихме и прекрасно хълмче даже. Само тази вълна ще ми стигне. Това е прекрасно местенце, просто аз да се заселя. За сега. Само да обера кола и почвам шелтера. Так. Браво. Обрахме кола, сега да направим шелтера, ама то видеото ще трябва да го спирам след малко. Шелтър като шелтър ще направим. Няма да е много голям, 3 блокчета настрани само. Ето така, също може да снимам на мата. Не знам. Добре, витаминчета, благодаря, че гледахте. Аз бях Витамин, абонирайте се, дайте